Здравейте, госпожо! Как сте? Да, супер съм. Какви са тези документи? За Германия. Те ли? За Германия. Госпожо, аз ще я закарам в Германия. Кой ще прави в Германия? Ще я закарам? Сериозно? Какво го караш? Какво да прави, госпожо? С пари трябва. Не, С мен бъде, живот Аз живей. не говоря за нея, за вчера говоря. Да, След се бе. Що? Какво е станало? Аз Ти във вестници го пишат умно и отличен. Абе, госпожо, тя съм мама, тя долу, аз не я познавам. Вика, здравей, вика, кой глас е чуно и закарай му Законце? Да. Знаете ли? Нам чукате. Да съм исти бе? Какво да правим като отличничка? Сега да чекма, къде не видя? Друшин, друн. Скрита камера. Не? Можем съм. Hadi siz ileri yürüyün. Ben gelirim. Al ses görev.